платена е гаранцията, затова съм и тук в момента. Как успяхте да платите 130 000 лева? Значи, в действителност, дори се събраха и повече пари от хора, които са съпричастни, които не искат общината да бъде въвличана в схемата на така наречените спасители. Предоставяме тук копия от доклада на АДФИ. Инициативният комитет да спасим община Септември го предостави. Така, в доклада са в рамките на 99 страници са посочени множество нарушения при разходването на общински пари, изключването на договори с приближени до кмета фирми, основно с втората братовчетка на жената на кмета. АДФИ е констатирала нарушение при доставка на горива. Не се чувствам жертва, чувствам се като човек, който си е поел кръста да го носи, независимо от товара, който му е на гърба, защото смятаме, че това е правилното. В общината миналата година се садата ни, градинки се правят, фърлят се, разхищават се пари. Тази година пак същите градинки се роват, копат се наново, пак се влагат средства за тази работа. Да видим тия работа, до кога ще продължават това безобразие. Има едно усещане сред населението въобще, не само на община Септември, на цяла България, че институциите и законите не са равни за всички.